Аз съм доктор Величка Терзиева и съм педиатър. Работата ми като специалист по детско здраве ме среща всеки ден с малки пациенти. Голяма част от тях са новородени бебета. Често майките, особено тези, които са родили за първи път, се чувстват притеснени и несигурни в отглеждането на бебето. Това е напълно нормално, когато нямаш опит в толкова отговорна задача. Ето защо с екипа на Мама Натура създадохме книжката Здравей, мамо. В нея ще намерите отговор на най-честите въпроси, които обикновено вълнуват майките, като развитие, хранене, сън, туалет, здраве на бебето и други важни за първата година от живота му съвети. Ще откриете и природосъобразни средства за решение на проблемите, свързани с най-честите неразположения в тази малка възраст. Желая ви прекрасно майчинство и щастливи моменти с вашите малки палатници.